Най-после имам удоволствието след няколко години да разговарям с Мила Рангелова, нашата голяма спортистка, голяма волейболистка и моя много добра приятелка, разбира се. Гордея се с това. 6 години мисля, че вече си в Италия. Разкажи ни нещо повече. Какво правиш там? В кой отбор играеш? Разкажи ни всичко за себе си. Ами, сега моята кариера първо не почва с Италия, а започва с България и най-вече с Перник, защото тук се намираме в спортната зала Миньор, дето аз започнах точно преди 20 години моята спортна кариера. Нима си толкова възрастна, бе? Да, за съжаление. Но точно в тази зала, преди 20 години, както казах, започнах моята спортна кариера. След това отидах в ЦСКА 80-та година. Оттам 89-та година заминах за Италия, както и следващия шампионат ще го играя в Италия. Аз си спомням, ние тук заедно сме си прекарали детските години в тази зала. Какво си спомняш за онова време? Какво те вълнува? Какво сънуваш от онова време? Аз всъщност хубави спомени имам от миналото, но сънувам за нещо по-сегашно, нещо, което може да се случи в бъдеще, което да бъде също толкова хубаво, колкото беше в миналото. Сега, за мен е много приятно това, че аз се връщам отново често в Перник и всичко ми е толкова мило и родно, както ми е било години назад. Сънувам за една такава моя мечта, след като приключа с чужбина, да се върне и да играе един сезон в Перник. Това е моята идея от години наред и да се надяваме, че ще бъда жив и здрав, за да мога да осъществя. Предполагам, че си спомняш за хората, които на времето ни направиха. Те направиха всъщност като спортистка. Кои са хората, на които си благодарна в крайна сметка? Ми хората, на които съм благодарна за това, че са ми помогнали да стана голяма спортистка, не са много, но са свързани пак с Перник. Аз първият ми треньор Сашо Киров, който съм много благодарна на него, тъй като той се умя да ме оформи не само като човек, но ми даде началото с една спортна злоба, от която аз може би беше момента, в който имах нужда. И след това другия човек, на който много съм благодарна и до ден днешен си спомням неговите думи, е лека му пръст Васил Симов, на които съм благодарна безкрайно, въпреки че след тях съм имала още 32-ма треньора, които всъщност нищо не са ме научили, просто са ми помагали да бъда в спортна форма и аз съм успявала до някъде да им бъда благодарна. Сега искам да те питам, кой имаше шанса? Борето ли имаше шанс да срещне тебе или ти имаше шанс да срещнеш него? Ми, явно шансът е взаимен, след като живеем вече 15 години заедно. Толкова ли станах? Да. От 15 години съм омъжена за Борислав Кьосев, имаме син на 14 години и продължават нещата да върват както би трябвало да бъде според мен. И сега разкажи ни за Италия. В кои отбори игра? Какви треньори имаше? Какви спонсори имаше? Какъв ти беше живота в Италия? И ти е. Аз все още се задържам в Италия. Обиколила съм доста градове, така да се каже. На различни места съм играла по една проста причина, че гледам по-изгодната позиция за това семестър. Всъщност играла съм първата година, когато отидах в Неапол. След това отидох в Милано, 3 години съм била в Рим, 2 години бях в Реджо Емилия и сега втора година минавам за Флоренция. Пообиколила съм, какво мога да кажа за спонсорите? Гледала съм икономичната страна на нещата, икономическата всъщност страна на нещата, защото в един момент аз съм отишла там, за да печела пари, не да показвам на майсторството, което мога, въпреки че едното е свързано с другото и съм благодарна на тях, че са ме оценили и че толкова години съм могла да се справя на едно място и всъщност в една държава и да постигна толкова много успехи. Ценят ли те там хората? Като се срещат по улиците, какво ти казват Ами, италианците? по-интересното това е, че те отделят много внимание на спорта, но не са толкова познати хората, както в България. Примерно в България много повече хора ме познават, че съм волейболистка, отколкото в Италия.
но ни ценят, особено тези, които са близко до волейбола, с много добро отношение към мене специално. Аз не мога, в никакъв случай не мога да се оплача. А и с минаване на времето аз съм станала все по-голяма и по-голяма професионалистка, така че просто мисля, че заслужавам да ме оценят. А какво става? Ще участваш в националния отбор? Беше пропусната в списъка на националите. Какъв е? Това пропуск ли или е нарочно постигнато нещо? Аз точно не мога да определя дали е пропуск или нарочно, но все пак ги оправдавам федерацията, защото за мен е жест за това, че са ме включили в 18-те, за да се готва за европейското, с което аз не показвам, че не съм го заслужила това място. Но защо точно са ме пропуснали за квалификационния турнир за световното, не мога да разбера. Не мога да разбера какъв е повода. Мисля, че техническа грешка. Да се надяваме, че така, защото иначе ще ми бъде обидно, ако е по друг повод. Как си представиш живота след спорт? След като приключиш, да речем, и тази година ще играеш в Италия, след това, какво ще правиш? Не знам, защото много съм объркана, в смисъл такъв. От 20 години играя в волейбол и мисля, че за момента е единственото нещо, което мога да върша. Да се надяваме, че след това няма да излеза от волейболните среди и ще се опитам да бъда близко, ако ми липсва все още, защото за момента ми липсва волейбола. И след не съм мислила. Завършила съм ВИФ и спортна журналистика. Не съм се опитвала никога да работя в тази сфера. Ще се опитам да се реализирам някъде, защото за мен пак реализацията ще бъде към върховете. Мен не ме устроява едно средно ниво.